завършване на учебната година. Днес ще видите децата си пораснали, ако се върнете към 15 септември. Ще ги видите научили много неща, ще ги видите със сигурност една идея по-мъдри. Подготвили сме една приказка на Валери Петров. Казва се меко казано, предполагам, че много от вас я познават тази приказка. Направили сме една трактовка малко по-различна и децата с нетърпение очакват да ви покажат какво са научили и как ще го изиграят. Приятно гледане! Детската приказка ражда се вече, мека и светла, от нея далече. Прозорецът беше само притворен и едно голямо куче го бутна и влезе с мек скок в стаята.